Ако имаш проблемна кожа, то това видео е за теб. Показвам ви една супер семпла рутина, която е подходяща именно за такъв тип кожа. Започвам с тонер падовете на Skin 1004 с азиатска центела, които много харесвам. Действат много успокояващо на кожата ми и много ми харесва, тъй като успяват да я хидратират. Бихте могли да използвате тонер падовете върху цялото лице или пък ако на места кожата ви е по-суха, бихте могли да ги оставите като шийт маска. Като втора стъпка ще използваме ето този серум на марката Purito, който отново е с центела. Серумът е много лек и аз лично го използвам в сутрешната си рутина, тъй като по никакъв начин не отежнява кожата. Бива много бързо и оставя сияйна. Подходяща е за чувствителна кожа, за проблемна кожа, ако кожата ви има зачервявания. Следващите два продукта са хидратиращи кремове, като аз използвам този в сутрешната си рутина и този в вечерната. Сега ще ви обясня каква е разликата между тях. Този гел крем е с овесени семена, много е лек и аз лично точно преди тази причина го използвам и в сутрешната си рутина. Успокоява кожата, подходяща ако имате акне, хидратира много добре и задържа влагата в кожата, също така и укрепва кожната бариера. Няма мазен и лепка филм. Другия продукт, който използвам в момента във вечерната си рутина е този крем, който е с пантенол. Отново много добре хидратира кожата и подобрява, ако имате нарушена кожна бариера. Просто е страхотен. Отново успокоява кожата и подобрява текстурата й. Препоръчвам ви трите продукта с две ръце. На мен лично много бързо ми станаха любими. Много ми харесва какво правят с кожата ми и ви препоръчвам да ги тествате, ако все още не сте. Можете да ги откриете в сайта на Беркер, а с код Михайла получавате и допълнителна отстъпка.